Как приемаш славата сред хора? Предполагам, че е нормално. Това вече трябва останалите да го кажат. Как изглеждам техните очи. За себе си аз съм окей. Мисълта ми е, като все пак знаеш, че този филм доста хора го гледат, всеки знае за него и като излезеш по улиците, случва ли се, те спира? Случва се, да. Там партнираш с Елена Петрова, която във филма играе Боряна. Да, Боряна Касабова. Имате така интимни сцени в твоето семейство, съпругата ти? Не съм женен. Всичко е наред, няма проблем. Това е все пак кино. Ние сме актьори. Нещата са по друг начин. Как приемат приятелите ти участието ти в сериала? Те, моите приятели, повече са актьори, така че за тях това е нормално. Случва ли се някой да те обърка с Камен? Не. Не се случва. Мисля, бе такова някой на майтап може да каже името. Камен или какво си. Какво е общо между теб и Камен? И кое е различното? Различното, че той е по-голям от мен. Същото, че той е по-решителен за някакви неща, по-краен. Аз не съм чак такъв. В същото време има така сцени, в които характера така показва доста смиреност. В сцените, може би, защото много е преживял и затова. Все пак има така за себе си, зад гърба си, един житейски опит, който не е малък. Доста неща са му се случили за немалко време. Как намираш достатъчно време театър, киното? При нас се налага да се комбинират, защото такава е системата при нас. Играеш на едно място, на друго, днес играеш на утре друго. Изморяваш се от цялото това нещо? Случва се. Началото, когато започнахме, беше доста напредно, защото едновременно репетирах и в театъра. Като се съчетаха двете неща, и като се натрупа така 1-2 месеца от всичко и малко от батериите накрая. Това дойде лятото? Дойде лятото, така е хубаво. Колко един месец почивка имахте до 20 Толкова. И през тази почивка пак ли театър или? Не, театър от лятото почива. Защото нормално вътре в салона не се живе просто. Просто да разбираш какво е. Да. Всякъде пекат някакви прожектори, а там са много повече и не е готино. Доста, даже това в новините се казва, по вестници се пише, че театърите са почнали да изпълнят постановки, които ти играеш. Радвам се, ако е така. Ти забелязваш ли го наистина това нещо? Аз откакъв съм театър София, представленията, в които съм играл, почти всички си имаха публика и тогава. Каква е разликата между това да играеш на сцена и да играеш пред камери? Усещането. Едното е живо сега. Пред камерата, ако отбъркаш, дубъл и така нататък. Докато на сцената, ако го направиш, вече трябва да се измъкваш много. Какви гафове си правя пред хора? Забравя съм текст. И тогава какво правиш? Импровизираш. Някакъв пример? Примерно сега има едно представление Принцеса Турандот, което е в стихотворна форма. И там малко като изгубиш брънката на веригата и стане неловко. И вече се започна. Не мога да ти кажа точно тогава какво съм казал, защото на момента е дошло. Штрак. Нещо съм навързал, някаква рима съм направил и съм продължил. Но беше много смешно, защото колегите леко дадоха гръб към публиката и се посмяха хубаво. Те знаят, че когато някой избърка реплики срещу другите актьори, толерантно, те също подпират. Разбира се, това е нормалната, може да се случи на всеки един. Тебе все пак, кое те влече повече от двете или ти е напълно като професия? Професия, но не мога да кажа, че примерно ще избере едното или другото. Едно ти дава една емоция, другото друга. Колкото си прилича, толкова се различават. Какви планове има за бъдещето? Повече се концентрираш към киното или към театъра? Ако може и дете, ще е най-добре. Мисля, че всеки един актьор би ти отговорил така. Според тебе българин обича ли театъра и ходи ли на театър? Дали обича? Може би да. В смисъл, все пак има представление за всеки един вкус. Дали ходи вече, трябва да се каже, да се погледне в провинциите, но то не е примерно от нежелание, от невъзможност. Не всеки може да отдели примерно в седмицата да ходи 3-4 пъти на театър. Да, но има хора, които с години наред не са стъпвали. Това са по-масово явление. Това не знам. Казват, че театър е много, много голяма основа на културата в една държава. Те това така ли? И така, и не само театъра, музиката също. И съм на мнение, че трябва да се влага малко повече в културата.
Все пак на Запад е така. За кое от двете повече усилия и време ти трябва за киното или за театъра? Зависи от това, каквото правиш. За театъра времето е по-късо. В смисъл, такъв, че една постановка излиза в рамките на 2 месеца и половина, 3. Но е много интензивно. Киното пък е още по-интензивно, защото примерно за около месец и половина, да кажем, един филм пълнометражен за кино трябва да се отне. Примерно имаш около 20-30 снимачни дни и това е. Ето зависи от филма. Разбира се, зависи от филма. В Стъклен дом в първите 11 епизода и те са 22 сезона. Да са различни, всеки ги знае по различен начин. Да. Коя сцена ти беше най-трудната? Трудно не знам, мисля, няма време за трудни сцени там. Много набързо се работи. Забелязах, аз бях на няколко снимачни Не дни. съм те виждал. Да, предполагам. Въпреки, че там имаше 50 души, не знам как ги запомняш всички. Нормално е. Виждаш нови лица и веднага тук има някакъв нов. И все пак трябва да има някаква сцена, която примерно повече дубли сте правили или повече те не карат да се чудиш как точно да направиш. Обикновено са емоционалните сцени, тези, които са по-трудните, защото трябва да дадеш повече от себе си. Или пък нещо, което е свързано с физическо действие. Мисля, тогава се репетира малко повече да стане всичко нормално. Ако има нещо да правиш някакъв тип каскада, да го наречем така, трябва първо да си изрепетира, да не се пречукаш. Кой герой най-много те кефи в Стъклен дом? Всеки един си е различен, но сега моят човек се ме кефи много, разбира се, не говориш за другите. Да. Николай Жеков е много интересен образ. Николай Жеков. Да, в смисъл, той играе лош човек, ама все пак има много какво си играе там. Той не си не е лош. Защото Яна Марина ни каза, че Елена Атанасова играе кучката в филма, но накрая има някакви предположения, че май ще се окаже добрата. Ще видим. Доста клюки излязоха в жълтата преса. Не знам. Аз не обръщам внимание на това, ако искаш и не ме питаш. Не, аз не се занимавам жълта преса, но не става ти как ги приемаш тези неща. И не ги чета. Мисля, някой естествено разбирам за какво става въпрос. Някой ми казва така, приятел, бе, ти знаеш какво? Сега какво да направя? В някой от тях има ли все пак някаква доза истина или Може и причина? да има, откъде знам. Аз не знам какво са писали точно. Не се интересувам. Не мисля, че трябва да се обръща внимание на това. Сега има хора, които ги четат и вероятно за тях това е и истина, и време да си запълнят дупката от 5, 10, 15 минути, в които няма какво да правят. В театъра, коя сцена ти е била най-трудната като роля? Се има някаква роля, която по някакъв начин те... Да, сега едно представление, което излезе някъде около края на април. Електра или свалянето на маските. Там играе Пилат и тя е доста сложна роля, така и малко. Така. Какво представлява ролята? Един много хлъзгав човек. Малко като Николай Жеков. Един такъв. Смене мага? Да, в смисъл има си една цел и си я следва много гъвкаво. Него, значи по-скоро негативна роля. По-скоро. Според тебе, на тебе лично позитивните или негативните роли си по-лесни? Няма. За мен няма поне някаква лесна роля. Тук сега ще тракаме с пръсти. А как ли се снимаваш в театър? От само себе си май стана, тъй като преди кандидатстването в ВИТИЗ бях в трупа, която занимаваше с театър. И това дойде естествено. Мисля, не е по цялата вода да Не. треди. Не се опитва никой да те разубеждава. Напротив, даже ме подкрепях. Защото пък доста така... Разбира се, ако някой имал наблюдение, защото това не е много. Ако имаш възможността, шанса, късмета да се занимаваш с това след завършването в ВИТИЗ, да имаш интересни предложения, да участваш тук и там, тогава е готино. Обаче също времено, ако не успееш да влезеш, просто да почнеш да я практикуваш тази професия, гад. Не, мисълта ми беше, че примерно други актьори, които поканиха пак в Стъклен дом, ни казаха точно това, че когато са били по-млади и са решили, че трябва да се занимават с театър, техните родители спрели това, като едва ли не екзотична професия. Нещо, което не е за тях, няма да проспеят с него, няма пари в него. И всеки си има гледна точка. Поне при мен не се е случило така, даже напротив. Според теб бедни ли са актьорите в театъра, български театър? Като цяло, да. Тоест, Заплата е прекалено ниска, за да можеш да си кажеш, че си на ниво на някой
актьори, които ги гледаме по кината. Прекалено ниско. Там все пак знаеш за какво идея. Да, там виждате се друго. Все пак Има други професии, които само може би театър изглежда като професия много лесно нещо. Някакви хора стоят в една голяма зала, нещо приказват, някакви думички, движат се, забавляват хората, но доста нерви се късат там. Доста е напрегнато, особено когато дойде премиера. И в момента, както се развият нещата, като си имаме предвид какви са цените на живота, нашата професия не е добре заплатена, определено. Ти като каза колко нерви се къса една постановка, предполагам, вие тренирате доста месеци преди това. Репетираме доста, да, преди излезе. И вие играете едно и също нещо по стотици пъти. Понякога по стотици, друг път по много малко. Например, в провинцията една постановка няма дълъг живот, което е лошо. Тъй като театрите от друга страна нямат възможност да издържат тази постановка. В един малък град една постановка има живот около най-много 10 пъти. Си изиграе. След това тя може да продължи, ако пътува на някъде. Но не много театри имат финансовата възможност да отпуснат средства, превоз, тази постановка да пътува тук и там. Преди като тренирате репетирате. Много точно казано. Като репетирате една роля много пъти, дори момент, в който ти втръсва, в който вече ти мърза едно и също повтаряш хиляди пъти. Зависи колко време репетираш. Ако е интензивен процес на репетиции, нямаш време да ти омръзне. Обаче ако нещо се циклиш там, се удължи периода, месеци, 5, 6, 7. Аз не съм имал такъв момент. Но предполагам, че наистина в един момент ще ти писне, защото ти вече имаш нужда да се срещаш с публиката и да видиш нейните реакции, защото в зависимост от това как реагира публиката, може да промениш нещо. Това някаква нужда ли е да станеш по публиката? Когато си направиш вече нещата, имаш нужда защото режисьорът говори, обаче и той почва да свиква с това, което е казал, с това, което гледа. Той го гледа 2 месеца, да кажем. Най-малко. И в един момент започват и пропуски. И някои неща си за него са окей, обаче като дойде публиката, може да има изненади. И затова има вече един момент, в който трябва да влезе публиката, да се вият реакциите, да се оправят някои неща или напротив, да се наблегнат на тях. Изглежда много яко. То наистина е супер яко. Обаче деня преди да дойде публиката, да влезе половин части, просто шиятваш при това. Не, просто нервите са ужасни. Всеки път, когато станеш първи момент, в който се появиш пред публика, има ли в този момент някакъв стрес вътрешен, който си имаш? С времето, когато, примерно, започне едно представление да си играе, да стане редово, да кажем седмицата 2 пъти или в месец 4 пъти, 3 пъти. Всеки път, нали, то си става редово и така все повече успяваш да го владяш това нещо, си по-спокоен с всяко едно следващо нещо, тъй като то вече се запаметява. Но когато е деня на премиерата определено е страшно, защото все пак не знаеш дали ще те одобрят, дали няма да те одобрят. Някакво